Как да излекувам себе си сам? Лесно е. Вземате си листче, химикалка и записвате всичко, от което не сте удовлетворени. След това намирате най-близката до себе си рекичка, ето е моята. Притихвате до нея. Пускате си листчето и благодарите на себе си, на Вселената, на Бога, на кой в каквото вярва. За това, че от днес всичко, което сте изписали, вече не е вътре във вас. То се пречиства чрез водата и чрез вашето различно действие днес. И то е: аз извадих навън извън себе си тази тежест. Аз промених действията си. И от днес аз всъщност променям резултата си. Ще очаквам вашите коментари.